Защо нямаш видео в нашия канал HyperGVox? Поради тази причина вече почвам да едитвам канал на Бица Данчо, защото моят приятел Данче вече винаги е най-добрият ми приятел и също така ще завърнем видеята с пиратки. Така че честита нова година, 2026, почваме ударно повече по-чести видеа. Така че приятно гледане. Опровержение. Най-накрая. Найси хора! Гърмяхме парчета от пиратки. Ето как изглежда. Това е черно и това е червено. Какво става хора? За нова години, 2026-та. Гърмежи пиратки. Почваме сезона с пиратките, бате. Какво стане, човек? Днеска това видео ще видите, ще гърмим пиратки с парче от дърво. Предното видео беше с пиратки с дърво, което не опита не може да се спадне. И сега ще покажа, ето го и няколко парчета дърво. Тъпка едно, малко парче от дърво. Няколко голямо парче. Ето го, това е 100% нацепено от тия дърва. Не съм аз, аз съм ги нацепил от дърва, нещо такова. Може би ще гърма и най-новите пиратки, които ще видите в това видео. Ще бъде адски уникалното видео в този канал и така. Преди да започне това видео, може да оставите годни лайки и да се абонирате с YouTube канал с кампанка, да не пропуснете нито един клип в този канал HyperGVox и така. И хора, ударихме 2000 абоната, за което адски много благодаря за канала, човек, за което адски много благодаря. Може би на село знаете какво става, на село имам всякакви видеа, всякакви локации имах канала. Сега, нека направо да започвам. Това с клиповете с пиратки, ще гърмим, това е Том Кракър, да кажем. Оп, ето го. Пак с Tropic Fire, по-тежък вятър, така че ще пробваме Том Кракър и сега ще го отваряме само за вас. Това ще го оставя, това видео, Том Кракър, сега ще отваряме. Между другото искам да кажа, доста хора ми питаха: Хайпер, тичаш ли да не е с титан, да не е тичаш като на титаните тия пиратки? Да, хора, сега ще ходим бавно. Парихме анбоксинга. Хоп, ето го сега. Въпросът ми е дали как ще отварям. Раз, два, три. Охо, гледай какво става. Силно съм виждал рилове как правят тия пиратки. Само това ще ви кажа, ама ще внимавам, че е абсолютно супер страшно. Така. Лично това яко ми изглежда. Имах и също и една запалка, защото ще гърмиме тая пиратка тук. Къде по-скоро ще я слагам. A few minutes later. Ето хара, най-накрая. 10-20 минути го направих, много вятър и помогнах за една защита на майка ми колата. Опа, леко става. Гръмката вече направихме доста успешно. Сега ще гърмим и друга пиратка. Ще е по-интересно, така че направо, значи 10 грънки с тия неща, дето пук. Това е като седно и като BMW, човек, верно. Рум-бум-бум-бум-бум-бум. Нещо такова. Ще пробваме да опитаме да тестваме и други пиратки, които ще ви покажа в това видео. Надявам се да не работа, че направо тази пиратка вече е готов. Взмах няколко грънки. Ето го съставките, които ще гърмим днеска това е Tiger Max Power TP8. Ето го. Оп. Мисля, че някакви силни пиратки или слаби ли са. Я не пишете в коментарите дали става за пиратки за силни или слаби или не. Така че да, вече ето колко чанти имам. Колко чанти имам, гайс. Сега ще ползвам и тия пиратки, тия кутийките. Може да си ги помнили в клиповете тази година ноември. Това си взех и тия пиратки. Така, знаете това видео с MP230 023. Имам и още една сима. Тъй като аз не карам кола, гайс. Защото тичах малко, ама не съм следен откъде. Имам една синя, ама не съм сигурен къде е в момента. Това е Ground Bloom Flower. Ето го сега ще покажете на екраните. И там някакви бръмки. Така че може да ги отворя. Нямам с какво да отварям. Мисля, че с нощ ще стане. Така че едно лайк, subscribe. Не знам дали са фалшиви или не. Виж как тия китайци са направили тази пиратка. Сега ще го пробваме в друга локация пак. В момента се оставям. Това е сините тия пиратки. Ето, Crackling Dead пише тук. Да е произведено наистина в Китай. Така че пожелайте ми късмет.
Това видя ли? Това кадър. Видя ли това тия кадри, Коста? Това бялото, виждаш ли? Това не е за гърмение, ама... Става. Сено гърмят пук. Това е като пуканки все едно. И остана и още един тест. А именно Tiger Max Power. Отварям за вас в клипа. Оп. С ногтите ви отварях. Ето, Tiger Max Power. Това ще са добри. Поред мен ще са добри. Ето го. Имам вече пакетчета, вече ги заради пиратите. Клиповете. Оле. Оле-ле, май мисля, че беше най-силната. Силната ли е слабата? Я напишете тази загадка в коментарите. Моля се. Tiger Max Power. Кална гърди. Уникална. Сега ще ги пробвам на нея едно дърво, парче. Сега ще ги пробваме отгоре. Така че едно лайк, сабскрайб и да си знаете какво става. Ай! Ей така изглежда парче дърво. Ей това мъничкото. Сега ще гърми от някъде. Дали как ще изглежда. Ето го. Ето го малко парченце от това. What? Ето го хора, дали е оцелял? Пате, гледай колко оцелява това дърво. Дали ще успеем един час това видео? Ето и нещо. Това парче от дърво може ли да стане? Може да стане, да не стане, я да пишете в коментарите. Оцелее, че го сървайвнем това. Рунд 2 имаме други различни пиратски. MP023 и TP2000. Сега ще гърмим и тая пиратка. Хора, още една дупка направихме. Ето го резултата. Това дърво няма как. Супер здраво това дърво, това парче. Това много оцелява. Рунд номер 2. TP MP023. Близко да гърмят тия пиратки доклад, защото стане фал и стане пожари навсякъде. Дървото е много здраво. Много здраво и нямаше как гърма пиратки. Ето тук преди малко. Ето тук е щупено. Хоп, стана пръчка. Ето го една пръчка. Мале, малко излетя. Излетя пиратката, дами и господа. Ето го резултат. Това е черно и това е червено. Ле. Всичко е пълно с червено. Пробвам с няколко пиратки. Tiger Max Power. Ядем сега, хора. Ядем сега. Гол от дърво. Дървото е като гол. Само една пиратка ей тук. Пак Max Power ще слагам. Минава това голото нещо, това е дърво. Голото нещо вътре там дърво ли е, аз не знам какво е. Нека абоната, благодаря за цялата подкрепа и ще направим специално по случай 2000 абонат. Скоро класическия HyperGVox. Май сме обещали в доста месеци насам. Tiger Max Power. Давай. Това голямо оцеляване направи. Сега ще направим и още. Ето е парчето, май гърмихме. Това няма да се издържим, май това може да го гърмим. Ето е нещо. Още Tiger Max Power. Една хубава Max сила. Ето, слагахме Max Power. Това е доста чупено е това парче от дърво. Това май така изглежда, ама това не е, защото само брадвата се нацепи това дърво. Това ще стане парче от дървото и стане чисто гол дърво, дами и господа. Ако искате да видя пак с пиратки, напишете в коментарите какви идеи искате да направим с пиратки. Ще ги запазим за клипове, за всичко. И това парче е заминал. Така ще напазим Tiger Max Power за следващото видео, така че едно лайк и едно сабскрайб. Това краклинг дали ще я пробваме с дърво? Ей така. Тичаме много. С дървото се скри добре. Ето как изглежда гола дърво.
си напалите печката с гола дърво. Е, това е още малко. О! Ле, е това парче, той нещо замина. Ето го това парченце, дали ще се вижда. Ето го парченцето. Сега слагам, мисля, че е тук някъде. Даже централно го направим. Само тук пират. Това парче може и по-лесно ще стане. Това парче е 100%. Ето го, още малко остана, е това парче ще се замине. А това дали ще е разделено на две на той. Това май ще стане добре. Ето го. Ето го, сега се гърмим 100%. Знаете, Макс Пауър е най-добро. Сега е. Това парче ще замине ли? Пре в това видео вече я няма тук парчето. Това парче вече я няма. Ще внимавам хора, наистина. Това парче доста получава. Тия кремки ви показахме как се гърми, ето го. И палях 23 минути, човеки. Така, сега ще пробвам с дървото, дали това нещо ще стане. Ето е резултата. Мале стана като триъгълник. Абе, госпожата по математика е така прави. Ето го. Значи 1, ето го 8, ето го чертежа. Абе, математика от 6 клас. Тия резултата, значи почти. Мале. Виж какво парче направихме, бе. Най-накрая. Опитах се няколко пъти, не стана. Успяхме. Може да остане още една пиратка от това. Сега ще изгърма MP023 пак. Пиратката, вие показвате пак. Как имам доста пиратки имам. И така. Ето. Сега ще я пробваме пак. Това парче ще замине 100%. Моментът настъпи. 3, 2, 1. Моментът настъпи. Така. MP023 дали ще стане? Значи се изтрепери. Това парче никога не съм виждал. Ето, не очаквах. 100%. Това е пират. Барут. Това е 100%. Гледай. Раз, два, три. Да. Знаех си, хора, гърмяхме парчета от пиратки. Ето как изглежда. Много тази игра Макс Пауър с много пиратки. Доста неща са получали, човек. Браво! Yes! Браво, хора! Палим една печка. Палим една печка. Който иска дърва да заповяда. Цяло да ви кажа, мисията е изпълнена. Това мини дърво е в момента вече комплитнет и други дърва не са толкова изчупени. Парче направихме разделено парче от дърво, както виждате. Наистина направихме с много пиратки, с много труд направихме, така че дърва, марва, който искате да се заповяда. Ето го. Хора, да приключваме това видео. Ако искате да направим още такива видеа с пиратки, дайте лайк, се абонирайте с YouTube канал с камбанка и в Totegav ще видите. Това видео е спонсорирано от totegav.com. Ако искате да си вземете над 600 акаунта да си разгледате също оттам и може да си вземете V-Bucks и криопакове и всякакви други нещица. И има също новата опция е Roblox. Ако искате да си вземете Robux оттам, може да използвате промокод HyperG5 в Totegav, така да ми помагате супер много на мен и на канала. И също така може да използвате промокод Skype в AirPods, ако искате си вземете най-яките AirPods оттам. Аз бях HyperGVox. Благодаря, че стигнахме 2000 абоната. Вие сте велики в този канал. Надявам се, клиповете са много супер. Това видео ще окачим преди да кача на новата година. Така че през януари някъде последете Instagram, TikTok и си знаете, последете там, защото доста хора не са последили в TikTok, така че и в Instagram. Линка в описанието да ми последете. Не искам да правя толкова реклама в канала и така.